Цената на тока за битовите потребители намалява средно с 0,11 на 100 от 1 август. Това съобщи председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов след закрито заседание на регулатора. Намалението обаче не се отнася за Североизточна България, където клиентите на Енергопро ще плащат по-скъп ток. Общото намаление се дължи на намирането на резерви, коментира Иванов. От 1 август в Западна България ЧЕЗ намалява цената на тока с 0,63 на 100. Клиентите на EVN в Югоизточна България ще плащат с 0,44 на 100 по-малко, докато Енергопро повишава цените с близо 2%, което се дължи на спецификата на мрежата в Североизточна България, отбеляза Иванов. Еднаква добавка за задължение към обществото от 38 лева се определя за битовите и стопанските потребители, допълни той. Новите цени на тока ще влязат в сила от 1 август, но Иван Иванов каза, че ако бъдат намерени още резерви в енергетиката, е възможно комисията да преразгледа своето решение след 3 месеца. 27 нови модели, методики, материали, стоки и услуги за фирми от региона са разработили и внедрили млади учени от Шуменския университет. Научените разработки са част от дейностите по проект изграждане и устойчиво развитие на докторанти, постдокторанти и млади учени в областта на природните, техническите и математическите науки. Проектът е на стойност 451 745 лева и се реализира с финансовата подкрепа на оперативна програма развитие на човешките ресурси. В дейностите по реализацията му участваха 37 млади учени. Екипът, който управлява проекта, представи днес резултатите на заключителна пресконференция. Бяха създадени условия и подходяща среда за осигуряване на високо качество научните изследвания в Шуменския университет. Беше повишен потенциала на докторантите, постдокторантите и младите учени за провеждане за дълбочени научни изследвания. Беше постигната висока научна мобилност. Беше активизирана в значителна степен публикационната активност и представянето на резултати по провежданите изследвания. В рамките на проекта са създадени 3 нови научно-изследователски лаборатории, проведени са 65 специализирани курсове, от които 10 езикови. Научните екипи са реализирали над 250 научни публикации в страната и чужбина. Това е за първи път едно такова сериозно финансиране, спечелване на проект с толкова голяма сума. И сериозно финансиране на дейността на нашите млади учени, постдокторанти и докторанти в областта на природните науки, в областта на техническите науки и на математическите науки. Няма защо да ви обяснявам и няма защо да ви привеждам специални примери за това, че цялата научна дейност в тази област на познанието е свързана с изразходването на огромни финансови средства. Изследванията в областта на природните науки, химия, физика, биология, география, техническите науки, математическите науки винаги са свързани с много сериозно финансиране. Деканът на факултета по природни науки каза, че има разработки на участници в проекта за нови препарати за растителна защита и хуманни лекарства, които са на етап изпитание. Разработките за лекарствата са насочени предимно към борба с раковите заболявания, тези за растителна защита, за борба с заболявания на различни насаждения, уточни професор Енчев. Чрез изграждането на Център на младия учен е осигурена устойчивост на проекта. Водата в шуменските басейни е с добро качество и е безопасна за здравето на хората. Това съобщи за телевизия Шумен директорът на дирекция Обществено здраве в регионалната здравна инспекция доктор Йовка Костова. До момента са регистрирани два открити плувни басейни – Ривиера и Аквасвят. Уведомления са подадени от още трима собственика. Един на закрития плувен басейн в хотел Шумен и два на открити плувни басейни към къщи за гости в село Кюлевча, така че предстои извършването на контрол на тези обекти. Двукратно през юни и юли в три последователни дни са взимани проби вода от откритите шуменски басейни. Резултатите от лабораторните анализи са показали, че водата в тия два басейна отговаря на нормативните изисквания, както по изследваните химични, така и по изследваните микробиологични показатели, което гарантира епидемиологичната безопасност и качеството на обеззаразяване на водата. Проби от басейните ще бъдат взети и през август, каза още доктор Костова. Тя уточни, че през останалото време собствениците на басейните са задължени сами да контролират качеството на водата, като ежедневно вземат проби, които се изследват. Следи се както микробиологичното качество, осигуряващо епидемиологичната безопасност, така и да не се допуска наличие на остатъчен хлор.
С голяма семейна среща, много цвете и поздравления, почетният гражданин на Шумен Иван Бончев отбеляза своята 95-та годишнина. Въпреки преклонната си възраст, ветеранът от Втората световна война посрещна гостите си бодър и с усмивка. За празника от различни краища на страната бяха дошли много негови роднини, които за пръв път се събират в толкова голям състав. Днес Иван Бончев се радва на трима внуци и четирима правнуци. Преживените 95 години в различни моменти, различно беше. Някои години по-леко, други години преодолявах трудни задачи и мероприятия. И така разнообразно мина живота. Пък, що като има разнообразие, има удоволствие. Дългият житейски път на Иван Бончев е белязан от много трудности, след които се откоряват годините, през които е участвал в изграждането на редица предприятия. Едно от най-големите изпитания обаче е била Втората световна война, в която шуменецът се е сражавал на фронта. Аз съм щастлив човек, защото от хиляди, 3443 души от шуменския гарнизон, останаха 59 души. В чест на Иван Бончев във военния клуб бе организирано тържество, на което бе представена и автобиографичната му книга «Бях боец». В знак на признателност кметът на Шумен Красимир Костов изпрати поздравителен адрес до бележителния съгражданин. Уважаеми господин Бончев, за мен е чест да застана до достолепния воен и патриот, чието сърце вече 95 години топти предано и отдадено на каузата на отечеството. Желая ви от сърце здраве, жизнени сили, дълголетие и оптимизъм за бъдещето. Добродетелите на гордия ви дух са ни все така нужни, за да водим нашите ежедневни битки в името на благополучието на България, пише шуменският градоначалник. Варнинският и великопреславски митрополит Йоан коментира решението на Общинския съвет в Шумен да бъдат опростени стари задължения на православния храм Свети Три Светители. Дългът е натрупан за 4 години от неплащани местни данъци и такса битови отпадъци. Искрено благодаря на общинските съветници за взетото на сесия решение. Това решение е в духа на взаимното сътрудничество църква, община, общински съвет, заяви за телевизия Шумен митрополит Йоан. Той изрази благодарност и за добрата работа и взаимодействие с кмета на община Шумен Красимир Костов и областния управител Донка Иванова. Църквата е длъжна да изпълнява общинските наредби, без да й се правят повече компромиси, обобщи негово високо преосвещенство. За разлика от духовния ръководител на Варнинска и Великопреславска епархия, местните свещеници категорично отказаха да коментират жеста на Общинския съвет към Православната църква. Решението бе за опрощаване на 13 560 лева, от които ще бъде лишен общинския бюджет. За освобождаване от задълженията гласуваха 32 общински съветници, а петима се въздържаха. Ето и коментара на общинския съветник от ГЕРБ, професор Добрин Добрев. Не се ли опасявате, че след като Общинския съвет опрости дълга на Православната църква, могат да последват искания от други религиозни организации? Стига тия, които са пожелали някакво опрощаване на такси, да са в рамките на законовите изисквания и наистина да са в нужда, всеки случай конкретен ще бъде разгледан. Още повече, че аз казах, че в зала, че когато е формиран закона, не е обмислен добре и не може такса смет за един молитвен храм да бъде по същия начин формирана, както такса смет, да кажем, за един хотел или ресторант. Оценката, която е на сградата, не предполага справедливо разпределение на разходите за сметосъбиране, защото зависи каква функция изпълнява сградата. Професор Добрев бе категоричен, че през този мандат Общинският съвет е имал своя стратегия към големи длъжници, които не си плащат данъците и таксата битови отпадъци. Горещини, много слънце и повече свободно време покрай отпуските. С това мнозина свързват започващи от утре месец август. Станал нарицателен за почивка и море и тази година месецът ще предложи на летовниците хубаво време, прогнозират синоптиците.
Предсказуемостта на август позволява на много хора, решили да отморят именно тогава, да направят спокойно своите летни планове. Започва на отпускарски месец в България. Вие къде ще прекарате почивката си? Аз съм тук, как сякаш, както на почивка, защото съм от Русия и децата ми български граждани и дойдах тук. Малко на море, малко на планина. Ами ние ще прекараме на Приморско. Там за колко време ще бъдете? Еми, надяваме се за 10 дена, може и повече. Утре заминаваме, пък там ще видим вече на място. Ами аз за сега съм вкъщи. Не мога да не знам, не съм решила още. Но ще има почивка лятото, нали? Ще има почивка. Затова сме дошли. Чао! Иначе, в месечната си прогноза синоптиците обещават следващите 30 дни да имат всички белези на лятото. Тази година се очаква средните температури през август да бъдат над нормата, а валежите по-ниски от нея. През повечето дни от месеца времето ще бъде предимно слънчево, сухо и горещо, като вероятността за валежи е малка. Най-високите очаквани температури са между 34 и 39 градуса. Днес са Богородични заговезни, последният ден, в който се блажи преди началото на Богородичния пост утре. Той е един от четирите периода на молитва и телесно и душевно въздържание през годината. През двете седмици пост, Православната църква се подготвя за големите празници Преображение Господне и Успение на Пресвета Богородица, които се честват съответно на 6 август и на 15 август. По строгостта на въздържанието от храна, Богородичният пост е по-лек от Великденския. Най-строго се пости в понеделник, сряда и петък. В тези дни се препоръчва консумацията само на сурови плодове и продукти и неготвена храна. Във вторник и четвъртък са разрешени храни, варени без мазнина. В събота и неделя може да се хапва храна, приготвена с растително масло. Допуска се и чаша вино. На празника Преображение Господне се разрешава риба. Ако Успение Богородично се падне в сряда или петък, също се консумира риба.